В емисията ще видите. Служителите на автомагистрали Черно море отмениха планирания за днес протест. Важна реформа в здравеопазването подготвя правителството. Премахват личните лекари. Отново ни засипва пясък от Африка. Добър вечер на 30 март. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Отмениха планирания за днес протест на служителите на автомагистрали Черно море, съобщиха от фирмата. Служителите на автомагистрали Черно море трябваше днес да блокират движението в Ришки и Айтоски проход. Протестите бяха предвидени за района на кръстовището за село Вресово. Регионалният министър Гроздан Караджов се срещна с представители на компанията по повод техните искания, след което от фирмата ще решат какво ще предприемат. Дружеството остава в стаж на готовност. Поводът са неизплатените на дружеството средства. Държавата в лицето на фирма Автомагистрали им дължи още 28 милиона лева. От автомагистрали Черно море настояват незабавно да им бъдат изплатени всички дължими средства. Важна реформа в здравеопазването подготвя правителството. Планира се да бъде премахната ролята на личния лекар, а при здравен проблем да търсим помощ от специалисти по обща медицина. Мотивът е, че до края на годината трябва да заработи електронно досие на пациентите. Достъп до него ще имат всички специалисти и това би могло да изключи нуждата един пациент да се обслужва само от един лекар, който познава здравословното му състояние. В неработно време пациентите биха се обслужвали в спешни звена. Част от общо практикуващите лекари са категорично против такива промени. Предстои реформите да бъдат обсъдени на извънредна ресорна комисия в парламента. Българският домат ще струва на пазара за Велик ден по 6-7 лева за килограм. Цената ще бъде с около 1,50 лева нагоре спрямо миналата година заради поскъпването на тока, природния газ, горивата, торовете и различни консумативи. Това споделят производители на оранжерийни зеленчуци. Цената на оранжерийния домат ще бъде с около 1,50 лева нагоре спрямо миналата година заради поскъпването на тока, природния газ, горивата, торовете и различните консумативи. Ако грубо сметна, може би 5 лева на едро ще дойде. Нали? Като себестойност, която ще ми струва на мен, докато го отгледам. Защото се плаща и на работна ръка, плащате на, за това, за, нали, за гледането, за торови, за всяко нещо, като се сметне. Що се смята абсолютно всичко, естествено, че бъдат малко по-големи, отколкото другата през миналата година. Производители съобщават, че тази година излизането на оранжерийната продукция ще се забави заради студеното време. А много големи производители залагат по-късно своите култури в оранжериите, за да хванат по-топлото време и да спестят разходи за отопление. Ами краставичката, те като наводни поначало навсякъде, краставицата се дига и се намъв. В началото, малко сега през май месец, когато започнат вече и българските оранжерии по-масово да произвеждат, естествено тогава и пада цената. Това е пазарна економика все пак. Мисля, че за сега 4 лева на едро е краставицата българска, около 4, 3 и някъде. Зависи, нали, колко и как са се разчели, за да я продадат. На пазара вече излизат и българските краставици. Те се продават на цена между 5,50 и 6 лева за килограм. До голяма степен цените на пазара ще зависят най-вече от цените на вносния зарзават, коментира Соня Костова. Проблемите са от години обаче и са едни и същи. За съжаление не се оправят, а се задълбочават сега заради по-скъпия ток и горива. Добавя производителя.
Парламентарната група на Демократична България призова България да окаже адекватна военна помощ на Украйна с оглед на капацитета и възможностите на българската армия. Това заяви съпредседателят на Обединението генерал Атанас Атанасов в декларация пред депутатите в парламента. Войната в Украйна засяга цяла Европа и всички цивилизовани нации. Свободата и демокрацията трябва да бъдат защитени от агресивният режим на Кремъл. Като член на Европейският съюз и НАТО и с оглед на съюзниците, които дадоха значителна военна помощ на Украйна, като отчитаме отбранителните действия на Украйна, е напълно легитимно право и според устава на ООН, помощта на нападнатият не е подкрепа за войната, а подкрепа за мира, заяви той. Коалиция Демократична България започва консултации за постигане на съгласие за приемане на решение на Народното събрание. С това решение трябва да бъде даден мандат на правителството за оказване на военно-техническа помощ за Украйна. Според вносителите, помощта трябва да бъде според нейните потребности и съобразно възможностите на нашата страна. Декларацията е приета, като се приема, че войната в Украйна засяга цяла Европа и всички цивилизовани нации, че свободата и демокрацията трябва да бъдат защитени от агресивния автократичен режим в Кремъл. Нидерландия и Белгия гонят руски дипломати, които са обвинени в шпионаж и са заплаха за националната сигурност. Нидерландия експулсира 17 служители на руското разузнаване. Те са обвинени, че работили под прикритието на дипломати, които са участвали в тайни шпионски дейности, съобщи днес Нидерландското външно министерство. Според информация на нидерландските разузнавателни служби, въпросните лица действат като служителите на руското разузнаване. В същото време стана ясно, че Белгия също ще изгони 21 руски дипломати от посолство в Брюксел и консулството в Антверпен. Уточнява се, че изгонените са се занимавали с шпионаж и оказване на влияние. Руските дипломати имат 15 дни, за да напуснат Белгия, се казва още в съобщението. Зоната за обществен достъп на морска гара Бургас се развива с добри темпове. Предвиждат се още големи обекти, същевременно продължава поддържането и изграждането на пристанищната инфраструктура, като първо най-важният инвестиционен проект е реконструкцията на стария вълнолом, който започва от началото на магази 1 до края на фара. Средства за това защитно съоръжение се очакват по механизма за свързана Европа. Честа след пето корабно място на терминал Исток 1, където до момента се осъществява пропускането и свободната зона, ще се действа съобразно приемането на проекта за генерален план за развитието на пристанище Бургас. Директорът на пристанище Бургас към Държавно предприятие пристанищна инфраструктура Ивайло Иванов информира, че към момента проектът е готов за свободно пространство в частта на 7 до 9 корабно място. Това е мястото зад ЖП гарата, автогарата и митницата. На 11 март беше срещата с министъра на транспорта, с морската общественост и заинтересованите страни, както и с местната власт. Беше обсъдено развитието на пристанище Бургас, което включва над 7-8 терминала – Исток 1-2, Запад, Росенец и Несебър. На Исток 1 е реализирана част от зоната за достъп. В проекта към момента една част, която обхваща 12 и 13 корабно място, така или иначе остава за товаро-разтоварна дейност. Останалата част, включвайки 11 корабно място, е предвидено това да бъде зона за обществен достъп. 12, 13 и 14 корабно място и към момента ще си останат за товарна дейност по този генерален план. От друга страна, още при изграждането на дискусионните 9, 10 и 8 корабно място, те са били предвидени за спомагателни дейности. Там винаги са заставали малките плавателни съдове на морска администрация или влекачните компании. Тази неделя, 17 април, за четвърта година ще се проведе единственият по рода си за Бургас и региона математически турнир Многознайко за деца от предучилищна възраст. Той се организира от Центъра за млади таланти и фондация Шанс за децата и природата на България. Председател на комисията на конкурса отново ще бъде Галя Милчева, дългогодишен педагог и настоящ ръководител на проектите по състезателна математика към Центъра.
Бургаските деца обичат математиката и огромният интерес към турнира го доказва всяка изминала година. Всички знаем колко е важно талантът да бъде открит на време и още в най-ранна детска възраст. Турнирът не само търси и открива най-добрите математици, но и провокира креативното мислене и стимулира децата и родителите да се ориентират правилно и да направят по-точен избор за бъдещото развитие на талантите, както и техните умения. Това сподели Пепа Николова, директор на Центъра за млади таланти в Бургас. Маниците с голямо желание започнаха да се записват и той стана един наистина много престижен и етаблиран конкурс, турнир. Така че тази година го организираме за четвърти път. Сега през месец април, 17 април ще се проведе. Той е за Бургас и региона. Всички желаещи дечица от трета и от четвърта група могат да се запишат, стига да обичат математиката и да се занимават допълнително, защото задачите не са много лесни. Заявките за участие на малките математици се приемат до 11 април тази година, от понеделник до петък от 9 до 18 часа, а резултатите от проведения турнир ще бъдат обявени на 9 май в понеделник. Отново ни засипва пясък от Африка. В следващите няколко дни над Балканите ще се пренася топъл въздух от Средиземноморието. В челото на обширен средиземноморски циклон силни ветрове от юг и югозапад ще вдигнат пясък от пустините на Северна Африка, запращайки ги над Централна и Югоизточна Европа. У нас атмосферата ще е запрашена почти до края на седмицата. С голяма вероятност очакваните валежи в някои райони на страната ще са кални. Повишената концентрация на пустинен прах е възможно да се усети от хора с астма или други белодробни проблеми. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.